Здравейте! Какво ще предлагаме? Провеждане на семинари и обучения. Мотивацията на персонала е ключов фактор за постигане на дълготрайно и устойчиво сътрудничество, което дава стабилни финансови резултати. Ще надградим уменията на управленския екип, така че не само да ръководи, но и да вдъхновява служителите със своя личен пример. Чрез ролеви игри, бизнес симулации и извеждане на добри практики ще създадем по-висока ангажираност към постигане на фирмените цели. По време на наши проекти установихме, че управленският екип често не познава и не използва пълният потенциал на своите служители, а само 70% от него. Ако не използвате пълния потенциал на служителите си и с текущите управленски инструменти, вашата заложена производителност може да се увеличи с не повече от 2%. Посредством прилагане на нашата методология при провеждане на обучения и семинари, ще мотивираме управленския екип да използва нови или забравени практики, посредством които да разгърне потенциала на служителите си поне до 80%. При използване на 80% от потенциала на служителите, паралелно с останалите управленски инструменти, които ще внедрим, очаквайте ръст на производителността ви до 15%. Какво предлагаме? Семинари с ръководството за повишаване на ефикасността им и подобряване ролята на добри лидери. Обучение на управленския екип за вземане на управленски решения. Обучения в управлението на ресурси. Решаване на проблеми чрез ролеви игри. И така, трябва ви решение. Привлечете ни на ваша страна.